И така всичко е готово за началото на мача между Григор Димитров и Филип Крейнович със сервис. Започва Григор. За вас ще има удоволствието да коментира Явор Цветанов. Много важно е за Григор да започне максимално концентрирано още от първата точка. И също така да не допуска моменти на спад в концентрацията с течението на мача. Хубав пасинг шот на Краинович. Като че ли малко неподготвен, Григор тръгна към мрежата. Григор има да защитава 150 точки от достигането до финала през миналата година. Не е лека задачата на българина. Много високо беше темпото в това разиграване, което за радост на Григор приключи с грешка на неговия сръбски противник. 40-15, две възможности за спечелване на първия гейм. Аз за Григор Димитров. И той повежда с 1-0. Добро начало на матча. В момента Филип Крейнович е 94-ти в световната ранглиста. На 23 години е сръбският тенисист. Роден е през 1992 година, 27 февруари. Една година е по-малък от Григор. Ще му е нужно известно време на българина, докато настрои максимално добре ударите си от основната линия. Григор изпълнява бекхенда си с една ръка, докато Краинович залага на бекхенд с две ръце. Сърбина е висок 185 см. Изобщо доста високо е новото поколение тенисисти. Григор е 191 см. Наистина много голяма акселерация в ръста се забелязва през последните години. Много добре избяга от бекхенда Краинович и завърши с форхен по правата. Сърбина попадна в основната схема, след като записа три убедителни победи в квалификациите на турнира, тъй като ранкинга му не е достатъчно висок, за да му позволи участие директно от основната схема. Сервис гейм на Краинович, спечелен на 0 и резултатът е изравнен по 1.
Калинович беше втори поставен в квалификационната схема. Започна с матч срещу своя даш от Хърватска, Филип Вегер. Победи го с 7-6, 6-3. След това във втория кръг отстрани представителя на домакините Карел Сьодерлунд след 6-3, 6-0. В понеделник се наложи над друг швед, Милош Секулич, с 6-2, 6-1. Така, по този начин, три мача, три победи за Краинович, при това без да загуби нито един сет до момента. Разбира се, Григори Димитров е противник от съвсем друго ниво. В момента българина е номер 26 в световната ранглиста. Отново излезе неподготвен към мрежата Григор. И беше наказан за това. Беше празна форхен половината на българина и Краинович прати минаващи удар точно там. Този път много внимателен, много техничен при това бекхенд воле. Сервиса също така му създаде голямо предимство в тази точка. Сервис с скорост от 186 км в час. Няма право на грешка Григор, когато сервира. Дължен е да печери подаванията си българина. Отличен форхен по правата на Григор Димитров. Там, където мрежата е най-висока, показа прецизност Гришо. Много закъсня при ретура Краинович и Григор повежда с 2 на 1 гейма, без пробиви за сега. 3 изиграни гейма, всеки си взима сервиса. При евентуална победа съперник на Григор ще бъде Николас Алмагро. Матча от втори кръг ще бъде в четвъртък. Но да не избързваме, разбира се, има още много тенис да се изиграе, докато Григор се класира за втория кръг. Шампионите през отделните години, 2013 година Григор Димитров. В 2003 година Марди Фиш. А иначе общо шестима шведи са успявали да спечелят тенис турнира в Стокхолм. Последният швед, който е правил това, е Томас Йохансон през 2004 година. Иначе турнира е с много дълга история. Провежда се от 1969 година. Това е неговото 47-о поредно издание. Почивката изтече, сервира сърбина 1-2. Отлична контра се получи. Много добър поглед върху случващото се на корта, показа Григор. Беше хванат в крачка Краинович.
Но така поне от тези три гейма в началото на матча прави впечатление, че сърбина е доста солиден, доста стабилен от основната линия. Браво, добре конструирана точка. Също така с доста лифт играе форхенда Филип Краинович. Влага доста въртеливо движение в топката. През тази година Краинович има общо 16 мача на ниво ATP, 12 загуби и едва 4 победи. Младия сърбин все още предпочита да играе на ATP Challenger сериите. По-рядко се пуска на турнири от ниво ATP 250, ATP 500. Този бекхенд лети в аут. И това са две поредни възможности за пробив пред Григор. 15-40 става резултата. Истина ще е много хубаво, ако Григор се умее да пробие още в началото на матча да поведе. Грешка при волето. Не сполучи опита за сервис мрежа на Краинович. И Димитров записва първи пробив. Три на един стават геймовете. Сега българина ще сервира за затвърждаване на пробива. За аванс от 4 на 1 гейма. През тази година Григор има 15 победи и 12 загуби в матчове, които са се провели на твърди кортове, такава каквато е настилката тук. Плюс 3 положителна статистика за Димитров, въпреки че има още какво да се желае. Отново греши сърбина. Този път удара му излиза в страни. През сезона Григор достигна до два полуфинала в началото на годината на турнира в Бризбън, където беше спрян от Роджер Федерер 6-2-6-2 за швейцареца. И след това на червените кортове на турнира в Истанбул. Там пък българина загуби от Пабло Куевас. Не се получи този опит за технично изпълнение. 30 равни. Сега трябва да внимава Григор. Ще е хубаво, ако успее да си помогне с сервиса.
За съжаление, бърка волето. Григор добре си беше подготвил атаката до последния удар. И Краинович моментално достига до брейкпоинт, възможност за връщане на пробива още в следващия гейм. Намеса от съдията на стол. Не беше особено сигурен. Съдията като че ли се поколеба. Може би топката хваща линията. Да видим. Топката е аут. Топката е аут. Правилно отсъждане. Равенство. Още една грешка от ракетата на Григор и втори брейкпоинт пред сърбина. Е закачила нет, отново ще бъде изпълнен първи сервис. Надигран беше Григор в това разиграване и ето, че пробивът моментално е върнат. Краинович намалява за 2 на 3. В ляво на екрана това е Георги Стоименов. Менеджерът на Григор Димитров. Човекът, който се грижи за неговата програма, за неговите професионални ангажименти. Размениха си по един пробив двамата. Преди почивката и сега сърбина с сервис при 2 на 3. От първите си сервиси е вкарал Филип Краинович. В средата Димитър Господинов, бащата на Григор Димитров, а най-отляво е настоящия треньор на Григор, Йохан Йортегрен. Тук никакви затруднения при този форхенд. Топката на Краинович беше в центъра на корта, мека, удобна за атака и Григор не се поколеба.
Поредна неточност обаче от бехен страната на българина. В предния гейм също така сбърка няколко лесни топки от бекенд. Първа двойна грешка на Краинович. И точките в гейма стават 30 равни. Съмнителен беше този втори сервис. Много правилно Димитров ще иска употребата на ястребовото око, електронната система за проверка на белега. Топката обаче закача половината белег върху линията и 40-30. Ретур с рамката на ракетата и ето, че преднината на Григор е заличена. Водеше 3 на 1 гейма. Григор сега вече по 3. Не успя да си създаде по-солиден аванс. За момента Григор е вкарал едва 44% от първите си начални удари. Именно за това да той допусне и пробива в предното си подаване. А би трябвало да се брои като ас. Или може би Краинович съвсем леко успя да закачи топката. Крайна сметка ефектът е абсолютно същия. 15-0. Са тези минаващи удари на Краинович, когато Григор налети към мрежата. Отлично изпълнение на сърбина. Сина заслужава поздравления, тъй като се намираше на около 2 метра зад основната линия. В трудна ситуация беше и въпреки това отличен контрол върху изпълнението на удара. Ако топката се окаже добра, това ще е ас номер 3 за Григор. Нека изчакаме обаче системата. Топката е точно във ъгъла на полето. Само едно право на обжалване му остана на Краинович. В принцип всеки от тенисистите в началото на сета има право на 3 опита да оспори съдийско решение. Сервиса на Григор беше много добър, насочен в тялото на Краинович, но след това като че ли малко загуби ориентация Григор. Поколеба се при избора на удар, изгреши. Отново важна точка. Точно така, това беше най-правилното решение. Изчака топката да тупне, нагласи се хубаво и без проблеми завърши с бехен по диагонала. Тук имаше опцията да играе от воле, но това беше по-логичното решение. Даде си време за подбор на удара. 40-30.
пропусна с малко. Рискова игра на българина, близост до страничните линии, равенство. Ето че и този сервис гейм не е никак лек за Григор. Сега пък и двойна грешка. Много неподходящ момент идва тя. Нова възможност пред Краинович да пробие. Отлично се справи при това форхен воле Григор. Да пази концентрация. Отново Краинович предложи много труден пасинг шот. Вкара голяма сила в форхенда, но Григор беше там и внимаваше. Много важна точка измъкна българина. Гаре Тургуинер обаче на сърбина. Удобен му дойде този втори сервис на Краинович. И нова възможност за пробив. Спешно се нуждае от един хубав първи сервис. Григор от една лесно спечелена точка. Точно това и направи Григор. Опасността отново е спасена. И на мен е този сервис ми се стори вътре. Веднага обжалва Григор. Мен ще познае. Точно така. Пелега закача линията и това вече е геймбол за 4 на 3. Аз номер 4. Аут излиза този форхенд. По диагонала на Краинович. Няма да успорва сърбина и по този начин Григор Димитров печели гейма си и повежда с 4 на 3. След почивката Филип Краинович ще сервира с нов комплект топки. Направи ми впечатление, че когато показаха щаба на Григор, Франко Давин липсваше. Може пък да не е в залата за този матч. Аз силно се надявам Григор да започне съвместна работа с него от началото на сезон на 2016, тъй като Франко Давин може много да му помогне в преследването на целите. Добро начало на този гейм. Смела игра на Димитров. Сега е един много подходящ момент Григор да направи пробив, след което да сервира за спечелването на първата част. Сърбина също е с доста нисък процент на вкарани първи сервиси. Едва 44. Отлична защита на Григора в това разиграване. Измъкна няколко наистина много, много тежки, трудни топки. И след това постепенно успя да премине от защита в атака. Не са особено сигурни болетата на Краинович.
се чувства много свои води, когато е в близост до мрежата. Това воле беше съмнително, все пак не последва съдийски сигнал за аут. Наистина много съмнителна топка. Григор може би трябваше да спре играта и да поиска проверка на белега от електронната система. Рискова игра на Краинович. Втора поредна точка, в която той прилага тактиката сервис воле. Закъсня за ретура. Затисна го топката. И Григор сбърка по 4. И този сервис гейм на сърбина беше спечелен много бързо на 0. Че два сервис гейма, които Краинович успява да спечели на 0. Влизаме в заключителните етапи на първия сет. Намесата на мрежата определено подпомогна Краинович, тъй като топката стана доста лека и удобна за атака. Още веднъж ще ви кажа, че във втори кръг Алмагро очаква победителя от този двубой. В форхенд по обратния диагонал. Като цяло доста добре функционира форхенда на Григор Димитров от началото на матча. Че минаваше удар на Краинович. Топката не беше никак лека. Добре я пласира Григор, само че проблема беше, че сърбина беше точно там. Фейерплей от страна на Григор аплодира изпълнението на сърбина. Това вече е много лошо. 15-40. Това са си два скрити сетбола пред Филип Краинович. Доста вече станаха непреизвиканите грешки от бекхенд страната на Григор. Аз номер 5. В много важен момент идва той. Дано сега и от адвантич полето Димитров да сервира по абсолютно същия начин. Не, за съжаление няма да си помогне с първи сервис българина. Ето, че Григор Димитров се пропука. 5-4 гейма, пробив за Филип Краинович и след почивката 23-годишният сърбин ще сервира за спечелването на първия сет.
втори пробив допуска Григор. Беше пробит и при резултат 3-1 гейма в негова полза. Общо взето от както поведе с 3-1, само един гейм е спечелил Григор. Изправен до ръба е българина. Трябва да търси моментално връщане на пробива. В противен случай сета отива в сметката на Краинович. Отличен форхенд. Много рано взе топката след отскока. Григор диктуваше темпото в това разиграване. Трябва да задържи високо ниво няколко поредни точки, да не допуска бързи, лесни, непредизвикани грешки. Точката е за Григор! Точката е за Григор. Краинович не може да повярва какво се случи. 0-30. Ето това си беше малко куриозна ситуация. Тук трябваше просто да завърши. Не може да повярва сърбина. Сервисът му беше много добър, но той не се възползва от това. 0-30. Повиши оборотите българина в това разиграване и вече 0-40. Три поредни точки за връщането на пробива. Защото това се искаше от Григор. Да стане малко по-постоянен в продължителните разигравания. Това ще е хубаво още първия брекпойнт да бъде реализиран. Разбира се, това зависи от сервиса на Краинович. Ето, че сърбина бърка. Първия си начален удар. Перфектна възможност пред Григор. Атака, която се оказва печеливша и 5-5. Перфектно изигран гейм за Григор. Пробив на 0. И интригата в първия сет продължава. Този път няма никаква прошка. Мачът по отскочила топка беше безкомпромисен. 159 км в час е скоростта на последния удар на Григор. Спомням си, че в миналогодишното издание на турнира, в първия си матч, Григор отново беше в ситуация 5-5 гейма в първия сет. Тогава негов съперник беше руснака Теймураз Габашвили. В последствие сета беше спечелен с 7-5 гейма. Дано това да се случи и сега. И браво на Григор. Остана концентриран след сервиса. Тръгна максимално бързо. Рано се усети, че ретура ще се получи плитък. И внимаваше при този удар. А не като Краинович.
в предния гейм, когато Сърбина буквално подари точката. Аз номер 6. Перфектни два гейма бяха това. Изоставаше с 4 на 5. Сега вече води с 6 на 5 гейма. По-спокойни са вече в щаба на българина. Всъщност в последните два гейма Григор не даде нито една точка на Крайнович. 8 на 0 по отношение на точките. През този сезон Григор има 28 победи и 19 загуби. Няма титла, няма дори класиране за финал на турнири от ATP. Споменах по-рано, два полуфинала. Първия в Брисбън, втория в Истанбул. Корено се промени ситуацията на корта. При два гейма Крайнович сервираше за спечелването на първия сет, а сега сервира за вкарване на сета в тайбрек. Аут е този форхенд на сърбина. Мисля си, че той все още не може да преглътне загубата на онази точка, която беше при резултат 5-4-0-15. Още една непредизвикана грешка от ракетата на сърбина и 0-30. Процента вкарани първи сервиси за Крайнович. Процента при Григоре 58. Че успя да удържи на темпото. 0-40. Дочака грешка на Крайнович и това вече са три поредни сетбола пред най-добрия български тенисист. Изключително стабилен беше в последното разиграване Григор. Най-дългата точка от началото на матча, 25 удара са били разменени. Първия сетбол е отразен след добре пласиран сервис по правата. Все още обаче остават два. Още един много хубав сервис, този път подсечен по диагонала. Григор беше изхвърлен страни от корта. Един сетбол остана. Ето, че и той обаче е отразен. Рискува Филип Крайнович. Отново сервис мрежа в много напечен момент. И стори достатъчно с бекхенд волето, за да изравни точките в гейма. Сетбол номер 4 пред Григор Димитров. Този път българина беше много по-прецизен с
минаващия удар. И въпреки, че не успя директно да го завърши, така направи, че си подготви следващия удар за приключване на точката. км/ч беше скоростта на последния сервис на Краинович. Нищо особено като скорост, но сърбина отново изравнява точките и четвъртия сетбол е отразен. Трети сбъркан на форхенд само за този гейм от ракетата на Краинович. Трябва просто Григор да се възползва от тези подаръци, които сърбина му прави. Дано сега Григор получи възможността да играе на втори сервис. Точно така и става. Дали ще бъде агресивен с ретура? Повече от агресивен беше Григор Димитров, с което си осигурява спечелването на първия сет с 7-5 гейма. Успя да се събере Димитров, изоставаше с 4-5, вече 3 поредни гейма в неговия актив и завършва сета по възможно най-добрия начин с ретур уинер от бекхен страната. Сега да концентрираме нашето внимание върху началото на втория сет. С сервис започва Григор Димитров. Ще бъде много хубаво, ако Григор успее да продължи тази серия от поредно спечелени геймове. В момента той е спечелил 3 гейма поред. Сега ако си вземе и сервиса, те ще станат 4. Трябва да запази инерцията Григор, да пренесе тази инерция от първия сет и във втората част. Определено Краинович в момента се намира в нещо като в нокдаун. Първи ас за Григор във втория сет. До момента вкарал и трите си първи сервиса. Сега обаче вече развали тази статистика. Доста помагат тези грешки от форхенд на Краинович. През тази година, освен двата полуфинала, до които достигна Григор, той игра още 3/4 финала. Тази графика ни показва къде двамата правят контакт с топката в сервис геймовете си. Първият четвърт финал на Григор през този сезон беше на Мастърса в Монте Карло, където той беше спрян френският тенисист Гел Монфис. Преди това обаче записа много престижна победа над тази годишния шампион от Ролан Гарос Стан Вавринка. След това последва още един четвърт финал за Григор на Мастърса в Мадрид. В трети кръг там отново победи Вавринка, преди да бъде спрян на четвърт финалите от Рафа Надал. И последния четвърт финал на Григор е от съвсем скоро, от последния турнир. Също с предпоследния турнир, на който той участва. Турнира в Куала-Лумпур, където във втори кръг надиграе Жоао Соса, но на четвъртфиналите отстъпи на Бенямин Бекер. Закъсня за форхенда Григор. Доста го затисна тази топка. Беше разбалансиран при удара.
и съвсем логично топката излезе в аут. Четири титли има в кариерата си Григор. Първата беше спечелена в Стокхолм, именно на този турнир през 2013 година. Добре е конструирана атака на Краинович. Тръгна напред към мрежата след форхенда. И показа умение при изпълнението на това бекхенд воле. Тези удари с рамката се получават по-често при тенисисти, които играят с голяма доза въртеливо движение. Така нареченият топспин, който е силно изразен, особено при изпълнението на форхенд. Матиран беше Краинович. И равенство в този гейм. Ще е много хубаво, ако Григор успее да пробие на старта на втората част. До голяма степен може да си реши и матча Димитров. Доста добре използва този сервис сърбина. Когато сервира отясно, отсича сервиса и той става доста труден за връщане. Залага повече на пласирането Краинович, отколкото на скоростта. Геймът продължава. Все по-често Григор започна да излиза победител в по-дългите, по-продължителни разигравания. Много добре контактува с топката Григор. Още е с ретура за топката рано. След отскока успя да натисне, да си създаде предимство, след което моментално с форхенд завърши в опразнената половина на Краинович. Брекпойнт е това. Перфектно отиграване на Григор Димитров. Ето това беше наистина магическо изпълнение. Толкова далеч зад основната линия. Пусна спусъка Григори. В този случай риска си заслужаваше 160 км в час. Е, това просто няма как да бъде върнато. И си иска бомба, фойерверк от ракетата на Григор. И той прави много, много сериозна заявка за класиране във втори кръг. 2-0 стават геймовете. Сега и втори ас за Григор от началото на втория сет. Сервира за затвържаване на пробива за вече солиден аванс от 3-0 гейма. Няма отговор. Няма отговор от страна на Краинович. Много добре усети кога да смени темпото Григор. Видя, че Краинович се беше изтеглил назад и веднага реши да го изненада с тази къса топка. Много добре замаскира също така изпълнението. Ще пробва Краинович да оспори това съдийско решение, но ми се струва, че няма да сполучи.
Топката е точно върху линията. Аз номер 3 във втория сет. За Григори вече 40-0. Моментално последвани от аз номер 4. И много комфортен аванс. Хубава предина. 3-0 гейма. 7-5. 3-0 за Григор Димитров. След титлата в Стокхолм през 2014 година Григор спечели турнира в Акапулко, който се провежда на твърди кортове. Тази година обаче Григор, за съжаление, не успя да защити титлата си там. В първи кръг победи именно Филип Краинович с резултат 6-3, 5-7, 6-0, но в втория си матч беше спрян от Райан Харисън. След триумфа в Акапулко дойде сезона на клейкорт и Григор спечели турнир на червени кортове, триумфира в Букурещ, побеждавайки в финалния двубой високия чешки тенисист Лукаш Росол, и последната за сега титла в кариерата на Григор е от тенис турнира, провеждащ се на тревни кортове в Куинс, подгряващия турнир преди началото на третия турнир от големия шлем Уимбълдън. 0-3 сервира Филип Краинович. Вече може така доста по-спокойно да наблюдаваме този матч. Аз лично доста се бях притеснил, когато Краинович сервираше при 5-4 гейма в своя полза първия сет. Двойна грешка. Отново ще оспорва. Отново ще оспорва сервина и отново ще сгреши. Почти сигурен съм. Встрани беше този сервис. Да, точно така. Има доста видимо разстояние между белега и централната сервис линия. Краинович е сред професионалистите от 2008 година. Това е неговата седма година в професионалния тенис. Иначе сърбина започва да играе тенис на 5 годишна възраст. Когато е на 13, отива да живее в Брадентън, Флорида, да тренира в известната академия на тенис гурото Ник Болитьери. Там той живее и тренира до 19 годишната си възраст. В периода 2009-2010 година тренира много често с Марио Анчич, един много симпатичен хърватски тенисист, който отказа преди няколко сезона. Междувременно Краинович печели първи гейм във втората част, намалява изоставането си до 1-3 гейма. Като любим свой удар, Краинович определя форхенда, а за любима настилка посочва червените кортове. Треньор на сърбина е Душан Вемич. Именно него показаха и телевизионните камери преди малко. Продължава с фойерверките от сервис Григор. Точно 200 км в час, съчетани с перфектно пласиране и естествено никакъв отговор от страна на сърбина. Процента на вкарани първи сервиси в втория сет за Григор е много солиден, 89. Вече 5 аса за българина във втората част. Това беше номер 6.
И номер 7. Забележете този сервис гейм на Григор. Продължи цели, в кавички разбира се, 53 секунди, 218 км в час. Много добре знае Григор как максимално да се възползва от високия си ръст. Българина е висок 191 см. Отново има съмнения. Краинович трябва веднага да поиска намесата на електронната система. Не може да се съветва с някой страничен човек, с треньор. Изглежда, че Григор си призна, че топката е вътре. Много коректна постъпка на българина. Точката беше преиграна и тя отиде в сметката на Краинович. Втора двойна грешка за сърбина в сета. Много малко ATP турнири. Говоря ATP турнири от ранга на 250-500 мастерс и голям шлем участва през тази година Краинович. Не успя добре да намери с центъра на ракетата топката Григор. Иначе нарисувана беше тази ситуация. А му трябваше да вкара бекхенда по диагонала. Един пробив е аванса на българина. В никакъв случай не трябва да допуска някакъв по-сериозен спад в концентрацията си. Отново удар с рамката на ракетата. Аут. И резултатът става 4 на 2. Запазва се тази разлика от един пробив. В началото на годината Краинович мина успешно квалификациите на Мастърса в Индиан Уелс, но в първи кръг загуби от холандеца Игор Шайслинг. Също така успя да влезе в основната схема и на Мастърса в Майами, но пък там беше спрян от Гел Мумфис в втория кръг на надпреварата. Точно от два спечелени гейма се нуждае Григор, за да спечели този двубой. Ако продължава да сервира така ефективно, няма да има абсолютно никакъв проблем българина. Отново си създаде предимство в разиграването благодарение на сервиса. Продължава да е феноменален процента на вкарани първи начални удари. 93, дори нараства. Със съвсем малко пропусна, струва ми се. Няма да оспорва втори сервис. Втора двойна грешка за Григор. Ако има подходящ момент за двойна грешка, то той е при резултат 40-0. А пък най-неподходящият такъв е когато се играе тайбрек, защото това си е на директно подарена точка на съперника.
Отново намеса от съдията на стол. Тръгна да казва резултата вече. В този момент Краинович поиска намеса на електронната система. Съвсем малко паща белега. И това трябва да се счита като ас номер 8 за Григор, с който той повежда с 5 на 2 гейма. Времето за почивка изтече и при резултат 2 на 5 гейма във втория сет. Филип Краинович сервира за оставане в матча. Доста грешчици се понатрупаха от форхенда на сърбина. Бекхендът му е далеч-далеч по-стабилен. Това е четвърти матч на Краинович в тази годишното издание на турнира. 3 победи в квалификациите. Само две точки делят Григор Димитров от победата. По всичко личи, че този път няма да се стига до 3 сета преди Григор Димитров да спечели. Все пак не трябва да избързваме, тъй като в тениса не се знае абсолютно нищо до последната точка. Сега Григор оспорва. Топката е аут. Топката е аут и трябва да бъде изпълнен втори сервис. Много добро решение на българина. Не му се вярва на Краинович, но няма какво да направи. Електронната система е прието, че никога не греши. Добра възможност пропусна Григор. Беше оголена правата. Но изкара топката встрани. Гейм за Филип Краинович. Изпълни своята задача сърбина, спечели сервис гейма си. Намали за 3 на 5, но сега вече всичко е в ръцете на Григор Димитров. 7-5
5-3 и сервис за класиране в втори кръг. Късмета беше на страната на сърбина, за съжаление. Определено му помогна намесата на мрежата в тази точка. Извини се, разбира се. Това изисква тенис етикета. Отново мрежата помогна на Краинович и направи топката изключително трудна за отиграване. Нямаше какво да направи Григор. Опасност в този сервис гейм на българина. 15-30. Хубав сервис сега. Бързо спечелена на точка. 30 равни. Матчбол за Григор Димитров. Перфектно контрапие от форхенд страната на Григор. Беше хванат в крачка. Сърбина успя единствено да изгледа преминаващата покрай него топка. И първи матчбол пред Григор. Пропуска българина. Отново реши да направи контрапие. Само че този път пресили удара си. Продължава битката в този девети гейм на втория сет. Григорче успя добре да се защити в това разиграване на няколко пъти. Беше притиснат до стената, извади много трудни топки Григор. Матчбол номер 2. Отново първия сервис не идва на помощ. Бекенд, който лети далеч в аути, и Григор Димитров се класира за втори кръг. Чиста двусетова победа. 7-5, 6-3. Имаше малко инфарктни моменти в първия сет, когато Краинович водеше с 5-4 и сервираше за спечелването на сета, но след това всичко премина под диктовката на най-добрия български тенисист. Още веднъж резултата 7-5, 6-3.
Очаквана победа за Григор. Всичко премина по план. И Григор се класира за втори кръг, където негов съперник ще бъде 73-я в световната ранглиста Николас Алмагро. Аплодисменти за Краинович. Даде всичко от себе си 23-годишния сърбин. Сега Григор дава традиционното интервю след края на матча. То винаги се взима от победителя, разбира се. Ето и официалната статистика. 1 час и 19 минути игрово време. 64% вкаран първи сервис за Григор. 14 аса. Ето това е нещо, което наистина изпъква, което прави впечатление. Просто страшно добре функционираше сервиса на българина. Само една двойна грешка. Успя да запише 4 пробива. Общо взето предимство в абсолютно всички показатели. И съвсем, съвсем заслужена победа на Григор. Втора за българина срещу този съперник. Преди да се разделим, ще ви кажа, че следващия матч на Григор, матч от втори кръг, ще бъде в четвъртък. Точната програма ще излезе в сряда вечерта. Матча на Григор Димитров от втори кръг срещу Николас Алмагро ще бъде предаван пряко в ефира на телевизия RingBG, така че ви съветвам да не го пропускате. С това аз, Явор Цветанов, ви казвам довиждане и до четвъртък.